Продължават огледите на професионалната гимназия по механотехника, металургия и минна промишленост Васил Левски в Кърджали след пожара, възникнал на 11 януари. Тогава пострадаха едно дете, две преподавателки и един от пожарникарите. Днес училището изглежда така. Изгоряла до грама, опушени коридори. Вторият и третият етаж са абсолютно неизползваеми. Много изпочупени стъкла. Стъклопакетите на може би 7-8 прозореца са изпотрошени. Вътре димоуплътнителните врати също са с чупени стъклопакети. Целите стълбища, които са тук от този евакуационен изход, задния край, са в окаяно състояние. От опожаряването са тъмносиви, на парчета опадава мазилка и има. Просто е невъзможно да се използват, защото са лоши хигиенните условия. В съследствие на пожара имаме прекъснато електрозахранване, което в момента работна група се опитва, нали, да отстрани повредата, да изолира тази част, която е повредена, не да възстанови, защото все още не може. В момента се работи по възстановяване на електрозахранването, за да заработи парната инсталация. Не се знае кога сградата ще бъде годна за обитаване и в какъв срок може тя да бъде ремонтирана, поясни директорът на гимназията. Ако процедурите се проточат, ще се обсъжда вариант с регионалното управление по образованието, учебните занятия да бъдат преместени временно в друго учебно заведение.